Нека така да честим на Любо Витанов така на роденото дете, да му пожелаем много здраве и щастие. За матча е една напълно заслужена победа за Локомотив. Можеше и повече, но това е футбол. Стига толкова и 3-0 е достатъчно. Следващия матч срещу Литекс, труден съперник. Литекс в момента може би е най-добрият отбор така в България. Но ние сме длъжни така да играем добре и ако може, нали, да измъкнем нещо, защото е много важен матч за нас, както така и за тях. Но ще направим всичко възможно така да измъкнем максимума там.